през последните 10 години рискът от експозиция на биологични опасности остава недооценен в Европейския съюз. Данни на Европейската агенция по безопасност и здраве при работа, въз основа на проучване, проведено през 2015 година, показват, че биологичните опасности в много ниска степен се възприемат като рисков фактор за здравето. Едва 13% от работещите в Европейския съюз считат, че са експонирани на инфекциозни материали, като отпадъци, телесни течности, лабораторни материали и други, повече от една четвърт от работното време. А у нас това е само 7% от работещите. Сега... Включи ли се моята презентация? Сега аз ще ви представя накратко информация. А може ли да това нещо да си махне? Да. Аха, чудесно. Относно проекта на Европейската агенция по безопасност и здраве при работа, биологичните агенти и превенция на свързаните с работата заболявания 2016-2018 година, както и предизвикателства при опазване на здравето на работещите в условия на пандемия от COVID-19. Предизвикателствата при опазване здравето на работещите се увеличават поради промени на пазара на труда, особено бързия и технологичен прогрес и иновации, нови работни места и организация на редица трудови дейности, демографски промени, по-специално застаряването на работната сила и миграцията и към настоящия момент работа в условията на пандемия. През януари 2020 година, както казахме, Световната здравна организация обяви огнището на новото коронавирусно заболяване в Китай за критична ситуация в общественото здраве. Първите случаи в Европа на COVID-19 бяха регистрирани в Италия през февруари с последващо разпространение на заболяването в световен мащаб. Първите случаи у нас бяха регистрирани на 8 март, а на 13 март беше въведено извънредно положение с последващо въвеждане на противоепидемични мерки. Но ние ще се върнем в обща така модел на здравето при работа. И като начало искам да ви покажа визуализирани данни на Европейската агенция по безопасност и здраве при работа, публикувани в 2017 година, относно стойността на здравето и безопасността при работа за обществото, изразена в дали или загубени години живот вследствие на трудови злополуки и професионални заболявания. Проектът е осъществен от Международната организация на труда, Световната здравна организация, Министерство на социалните грижи и здравето на Финландия, Финландски институт по здраве при работа, Института по безопасност и здраве при работа в Сингапур, Международната комисия по трудова медицина и Европейската агенция по безопасност и здраве при работа. С цел разработване на актуализирани прогнози за трудовите злополуки и професионални болести в световен мащаб въз основа на научни и статистически данни чрез и изчисленията са извършени с математически модели. Когато говорим за фатални трудови злополуки и професионални заболявания, можете да видите, че 52% от всички се дължат на ракови заболявания, следващи от сърдечно-съдови заболявания, 2% трудови злополуки и 22% други. Това е за Европейския съюз, 28 страни. Като дела на инфекциозните заболявания представлява 2% от тези 22. Когато говорим за всички трудови злополуки и професионални заболявания, картината е малко по-различна. 25% са раковите заболявания, 15% мускулно-скелетните увреждания, 12% сърдечно-съдовите заболявания, 11% са трудовите злополуки и 37% други, като инфекциозните заболявания са порядъка на 2,5%.
Направени са изчисления за всяка страна и тук можете да видите данните за България, където ние имаме по-висок дял на загубени години живот вследствие на професионални заболявания, от ракови заболявания, както и по-висок дял на трудовите злополуки. Вие можете да видите на страницата на Европейската агенция всички данни. Но здравните ефекти, свързани с биологичните рискове на работното място, естествено на първо място са инфекции от паразити, вируси, гъбички, бактерии, като в зависимост от разпространението на инфекциите се разделят на антропонози, характерни само за хората, и зоонози, характерни и за хората, и за животните, и над 3,3 четвърти от човешките заболявания са зоонози. На второ място алергии, остри и хронични респираторни синдроми вследствие излагането на органични прахове и плесни, като прах от брашно, животински прахот, ензими, акари и други. Отравяне или токсични ефекти, например ендотоксини, някои биологични опасности имат потенциал да причиняват рак, репродуктивни увреждания или увреждания на плода. Накратко ще представя проекта на Европейската агенция по безопасност и здраве при работа, биологичните агенти и превенция на свързаните с работа заболявания. Проектът има за цел да извърши оценка на състоянието на свързани с работата заболявания, дължещи се на експозиция на биологични агенти на работното място, да повиши осведомеността относно професионалните експозиции, особено тези с неволно използване на биологични агенти, да се увеличи информацията за свързаните с това здравословни проблеми, включително инфекциозни заболявания, остри токсични ефекти и алергии. Обхватът на проучването е по-тесен в сравнение с Директива 2054 на Европейския съюз. Обхваща биологични агенти, които са микроорганизми или вещества или структури от биологичен произход и могат да причинят сериозно увреждане на здравето от следните две групи. Живи микроорганизми, бактерии, вируси, плесени, маи, приони и вещества или структури, които произхождат от живи или мъртви организми, като екзотоксини, ендотоксини, глюкани, микотоксини, алергени. Проектът цели също така да идентифицира проблеми с висок приоритет, риск, дължащ се на биологични агенти, за които има нужда от мерки, политики на работното място. Да идентифицира нововъзникващи или нарастващи рискове, дължащи се на биологични агенти, от гледна точка на политики за преодоляването им. Поставени са въпроси за идентифициране и описване на рискови ситуации за здравето при работа, свързани с биологични агенти, проучване на нови етиологии и възникващи рискове, подобряване, хармонизиране на диагностичните практики на свързаните с труда заболявания. Изпълнители на проекта са колективи от държави с добре организирани мониторингови и регистрационни системи – Нидерландия, Германия, Франция, Дания и Финландия. Като усилията са насочени към три групи професии. Професии, свързани с отглеждане и обработка на животни, професии, свързани с третиране на отпадъци и здравни грижи. Методологията на проекта. Задача 1 включва литературен обзор, данни за експозиция на биологични агенти, данни за заболявания, системи за мониторинг, законодателство, прилагане на Директива 2054 на Европейския съюз, разработване на въпросници за извършване на проучванията и оценка на системите за мониторинг. Задача 2 включва структурирани интервюта с 25 експерти от Европейския съюз, а задача 3 – структурирани фокусни групи за идентифициране на приоритети и разработване на препоръки за ограничаване на риска при работа с животни, работа с отпадъци и здравоопазване. Вследствие на задача 3 е установена необходимост за действие при 5 групи работещи – работа с животни, работа с отпадъци, здравоопазване, земеделие и професии, свързани с пътуване. Накратко резултатите от проекта. Делът на професионалните заболявания, причинени от биологични агенти, е сравнително нисък във всички страни, участващи в проекта, но се увеличава с изключение на Финландия.
Биологичните агенти са основна причина за професионални заболявания, дължащи се на бактерии и паразити, които са най-често срещани и се считат за основна причина на зоонози, инфекциозни заболявания и свръхсензитивен пневмонит, докато при други заболявания биологичните агенти са посочени като съпътстваща причина на заболяването, например професионална астма, контактен дерматит и други. Висок риск от инфекциозни заболявания е установен при здравни работници, работници в селското стопанство, работници, третиращи отпадъци и професии, свързани с пътуване. Установена е обща липса на осведоменост за рисковете от биологични агенти във всички сектори, с изключение на здравеопазването и лабораториите. Установен е повишен риск от алергени от биологични агенти в сектор селско стопанство и рибовътство, хранително-вкусовата промишленост, дървообработването, металообработващата промишленост и третирането на отпадъци. Добре известни алергични професионални заболявания са астма при фермерите и фермерски бял дроб, експозицията на биоаерозоли надвишава препоръчителните нива, повишената експозиция на ендотоксини, микотоксини, бета-глюкани от органичен прах и биоаерозоли е свързана с различни здравни проблеми, като респираторни синдроми, раздразнение на носа, повишаване активността на имунната система. Регистрираните заболявания с най-висок дял са както следва. Респираторни заболявания като бронхит, стомашно-чревни симптоми като диария и гадене, хепатит А, Б, С, ХИВ, сифилис, инфекции в сектора на третиране на отпадъците, често поради инциденти с остри предмети, като игли, консерви и други. По отношение на биологичните опасности, от особено важно значение да се вземат предвид нововъзникващите и нарастващи рискове. Какви са определенията? Рискът е нововъзникващ, ако рискът не е съществувал преди това, или отдавна съществуващ фактор сега се счита за риск поради нови научни познания и обществени разбирания. Рискът е нарастващ, ако се повишава броят на опасностите, водещи до този риск, или се повишава вероятността от излагането на този риск, или ефектът от опасността за здравето на работещите се влошава. Кои са нововъзникващите биологични рискове, определени от проекта? Трябва да се обърне внимание на мултирезистентните бактерии и епидемиите, например зоонози. И в момента сме в пандемия. Третиране на отпадъци, компостиране, свързани с конкретни алергени. Очакваното увеличение на зелените работни места може да доведе до увеличаване разпространението на сенсибилизация към алергени, свързани с биомаса. Няма система, която да дава възможност на различните заинтересовани страни да реагират бързо при нововъзникващи рискове. Потенциални нововъзникващи рискове са кутреска, туберкулоза и грип. Кои са уязвимите групи работещи? На първо място стажанти и нови работници, поради липса на опит и знания. Бремени жени, хора с вече съществуващи хронични заболявания, като белодробни заболявания, алергии, астма, диабет, поради повишен риск от инфекции, хора с други хронични заболявания, хора лекувани с имуносупресори и други. Работници по почистване и поддръжка, временни работници в сивия сектор, например от Холандия, където има проблеми с много временни работници, които работят в преработката на отпадъците, тъй като те са по-малко информирани или им липсват подходящи вакцинации. Чуждестранни работници често не говорят местния език и дори английски за комуникация. Здравоопазване, особено работещи, предоставящи домашни грижи, тъй като не винаги са добре информирани и здравни работници, които пътуват по работа. Професии, свързани с пътувания. Мигранти, бежанци, бездомни хора, работещи с мигранти, библиотечни работници. Мониторинг и оценка на риск. Системите, използвани за мониторинг на заболявания, експозиции варират значително. Различават се по отношение на това, което се наблюдава, колко често се наблюдава и на какво ниво на детайлите. Недостатъчно докладване на проблема, оскъдна информация за излагането на биологични агенти на работното място. Не е ясно как данните от системите за мониторинг са свързани с превенцията на работното място.
Рискът от биологични агенти често не е основен приоритет в национален план поради липса на ясни доказателства, гранични стойности на експозиция и методи за оценка. Липса на добри количествени данни за експозицията на свързани с тях ефекти, взаимовръзка експозиция ефект, пречи на извличането на гранични стойности за биологични агенти, които имат токсични или алергични ефекти. Повече информация за проекта можете да намерите на страницата на Европейската агенция по безопасност и здраве при работа, където е публикуван доклада в пълен размер, както и резюме на доклада, а и много друга информация във връзка по проблема. Какво е състоянието у нас? Към 2 ноември можете да видите в световен мащаб, че все повече са червените зони и Европа, голяма част от Европа е с повече от 120 човека в рамките на 14 дни на 100 000 човека населени. Но различията са голями между държавите и това са данни от вчера. Виждате, че у нас вече имаме 371 човека към вчера за 14 дни на 100 000 население. Ние не сме от водещите страни по брой случаи, но за съжаление тенденцията за рязко повишаване на броя на случаите. Тази графика е от 25 октомври и този пик, който виждате тук, продължава да нараства много бързо нагоре. Към вчерашна дата имаме 4041 нови случая, днес са над 4050 и можете да видите над 60 000 случая заразени. Една тъжна статистика от единия информационен портал. Но ние се връщаме на работното място. Какви са предизвикателствата при осигуряване на безопасност и здраве при работа в условията на пандемия? На първо място трябва да се осигури здраве и безопасност на труда за работещите в основни обществени услуги, здравеопазване, снабдяване с храни, лекарства, услуги, комуникации, сигурност и други. Контрол на инфекциите при високо рискови работници, професии, оценка, управление и контрол на рисковете. Прилагане на технически мерки за ограничаване на риска от заразяване, включително препроектиране на множество работни места. Здраве и безопасност на труда при алтернативни условия на труд, дистанционна работа, въвеждане на сменни графици за избягване на струпването на работещи и други. Използване на съвременни технологии за предоставяне на трудово-медицински услуги, използвайки горещи линии, веб-семинари, приложения, изкуствен интелект за оценка на риска, дронове и други. Каква е ролята на специалистите в областта на здравето и безопасността при работа по време на пандемия? Тук тя се увеличава значително. Оценка на рисковете, разработване, актуализиране на планове за превенция и ограничаване на риска от заразяване. Идентифициране на високо рисковите професионални групи, осигуряване на комуникация на риска, съвети относно превантивните мерки, здравно наблюдение. Здраве и безопасност на труда при алтернативни работни режими, работа от разстояние, работа на смени. Тук е важно специалистите по безопасност и здраве при работа да имат възможност за комуникация, как са организирани тези работни места. Участие в планове за организиране на непрекъснатост на бизнеса, оценка на риска, идентифициране, документиране, проследяване на професионалната експозиция, осигуряване на комуникация и ангажираност на работниците за спазване на противоепидемичните мерки, психосоциална подкрепа. Мерки за защита на уязвимите групи работещи, сътрудничество в общността и здравните органи. Какъв е рискът от експозиция? Рискът се определя като нисък от експозиция при дейности или трудови задачи, които не изискват близък контакт с широката общественост и други колективи, посетители, клиенти и или изпълнители. Умерен риск от експозиция, дейности или трудови задачи с чест контакт
широката общественост или други колективи, посетители, клиенти, изпълнители, но които не изискват контакт с хора, на които е известно, че са съмнени или заразени с COVID-19. Висок риск от експозиция, дейности или трудови задачи с голям потенциал за близък контакт с хора, за които се знае, че са със съмнение или заразени с COVID-19, както и контакт с потенциално замърсени с вируса предмети и повърхности. Много висок риск – процедури, които генерират аерозоли, например трахеална интубация, неинвазивна вентилация, бронхоскопия и други. Но за оценка на риска на работното място ще говорите с доктор Ирина Димитрова-Тонева. Ограничаване на риска от заразяване, най-общо оценяване на риска от евентуална зараза, като нивото на този риск зависи в голяма степен от големината и дейността на предприятието, преминаване към дистанционна работа от вкъщи, когато дейността позволява, предприемане на технически и организационни мерки за ограничаване на риска от заразяване, за риска и прилагане на мерки за защита в предприятието, включително чрез провеждане на извънреден инструктаж. Ревизиране на работните процедури с оглед минимизиране на необходимите присъщи на дейността контакти, както с външни лица, така и между работещите. Определяне на ред за почистване, дезинфекциране на работните места и общите помещения, ревизиране на списъка с работните места и видове лични предпазни средства за защита от биологичен риск, определяне на ред за съхранение и унищожаване без риск на използвани лични предпазни средства, включително работно облекло, които са били в контакт с вирусоносител. Конкретни мерки за лица и професии, които ги поставят в физически контакт с хора и са изложени на висок риск от заразяване с COVID-19. Осигуряване на подходяща защита на работното място, като екрани, прегради, контрол на достъпа, термометрия на външни лица и други. Осигуряване на дезинфектанти и измиващи препарати, включително антисептични средства за кожи и повърхности. Осигуряване на подходящи лични предпазни средства, като маски за защита на горните дихателни пътища, респиратори, шлемове, защитни ръкавици, работно облекло и други. Осигуряване на специализирани контейнери за съхранение на използваните лични предпазни средства и използваните хигиенни материали. По време на всяка епидемия и пандемия е обичайно хората да се чувстват и стресирани, и притеснени, което включва следните причини. Страх от разболяване и смърт, избягване посещението на здравни заведения поради страх от заразяване, страх от загуба на поминък, невъзможност за работа по време на изолация или освобождаване от работа, страх от социално изключване, поставяне под карантина, чувство на бесилие и страх от загуба на близки, проблеми с организиране отглеждането на деца при затваряне на детски градини, училища, проблеми с организиране на грижи за хора с увреждания или възрастни хора поради страх от инфекции от лицата, които са се грижили за тях или поставянето им под карантина. Преумора поради натоварени графици при една част от работещите или поради съвместяване на работа с полагане на грижи за деца поради затворени детски градини, училища и други. Чувство на безпомощност, скука, самота, депресия поради изолация и други. И тук искам да обърна внимание, че източниците на стрес по време на пандемия са различни при различните групи работещи. И това е един сериозен проблем във връзка с безопасността и здравето при работа. Източниците на стрес при работещите на първа линия идват в известна степен от строгите мерки за ограничаване риска от заразяване, дискомфорт от носене на специално защитно облекло, необходимост от физическа изолация, която затруднява осигуряването на комфорт на обслужваните пациенти, например, постоянна бдителност, строги процедури при работа и други, по-високи изисквания при работа, включително дълги работни часове, увеличен брой пациенти, необходимост от актуализиране на най-добрите практики, тъй като информацията за COVID-19 се развива. Ограничени възможности за социална подкрепа поради интензивни работни графици и стигма в обществото,
недостатъчно лично време или сили за полагане на грижи за себе си, недостатъчна информация относно дългосрочното излагане на лица, заразени с COVID-19, опасения на работещите на първа линия, че ще заразят с COVID-19 приятели или членове на семейството си, или че самите те ще се заразят. Като общество и специалисти по безопасност и здраве при работа, е много важно да се положи грижа на първо място на изложените на висок риск и на уязвимите групи. На първо място, работещите в сферата на здравеопазването, особено на първа линия. Работещите, на които трудовата дейност налага контакт с повече хора в сферата на търговията, транспорта, опазване на реда, социалните дейности, образование и други, за които здравното наблюдение добре да включва проследяване на телесна температура, въпросник за симптоми и други. Уязвимите групи работещи, включително възрастни хора и лица с хронични заболявания, включително хипертония, белодробни и сърдечни проблеми, диабет, злокачествени заболявания и или с данни за имуносупресия. Бременни работнички и работници с близки членове на семейството, които са изложени на висок риск. Осигуряване на подкрепа на работници, които са с повишена тревожност или с по-високи нива на стрес. Работниците, които се връщат на работното място след период на изолация, независимо дали като индивидуална мярка или като част от колективна изолация, има вероятност да имат притеснения относно риск от инфекция. Тук искам да поставя въпроса за завръщане на работното място след боледуване от COVID-19, защото ще имаме все повече такива случаи и е необходимо работните места да бъдат адаптирани. Лицата, които са преболедували тежко, може да се нуждаят от специално внимание, дори след като се върнат на работа. Има индикации, че пациентите с коронавирус може да страдат от намален капацитет на белия дроб след заболяването и то до 6 месеца и повече след завръщане на работа, мускулна слабост, посттравматичен стрес, проблеми с памета и концентрацията. Възможно е да е необходимо дълго време за възобновяване на темпа на работа от преди заболяването. Нека се спрем на малко за рисковите фактори за здравето на здравните работници, защото в пандемия те са в най-висок риск. Като цяло здравните работници са експонирани на множество биологични, химични, психосоциални, физиологични, ергономични рискове, риск от инциденти и други. Но в условията на пандемия, поради недостига на здравни специалисти, се наблюдава увеличено натоварване и тежки сменни графици, особено в някои отделения. Понякога неадекватно количество и качество на лични предпазни средства, както и неудобство от специалното облекло и лични предпазни средства. Недостатъчно обучение и тренинг за работа в новите условия, психосоциален стрес, бърнаут, тревожност, депресии, насилие на работното място и стигма. На последно време има данни за повишени случаи на контактен дерматит и други проблеми във връзка с използване на личните предпазни средства. Какво е състоянието? По отношение на лекари, в нашата страна ние сме на едно средно равнище в Европейския съюз по брой лекари. Но искам да обърна вашето внимание на това, че половината, 50% от нашите лекари са на възраст над 55 годишна възраст. Това са данни към 2016 година. По отношение на медицинските сестри, данни отново през 2016 година на Евростат, броят на медицинските сестри от нас е наполовина по-нисък в сравнение с средния за Европейския съюз. И в този период, за съжаление, не се е увеличил към повече. Накратко искам да ви дам само като пример малко данни от проучване на Националния център по обществено здраве и анализи, проведено преди пандемията от COVID-19, относно рискови фактори за здравето на здравните работници у нас. То обхваща 19 болници в София, много профилни и специализирани, университетски болници и общински болници, включително и болница за спешна помощ.
можете да видите, че един голяма част от здравните специалисти, от лекарите и специалисти здравни грижи полагат повече от два-три пъти седмично извънреден труд, а някои голяма част, една част от тях и всеки ден. На наш въпрос, колко работни часове седмично работите на основното си работно място и второ работно място, ако имате, можете да видите, че голяма част работят повече от 40 часа седмично. 41-50 часа, между 51 и 60 часа и една част, 14% от лекарите и 11% от специалистите здравни грижи работят повече от 61 часа седмично. Това е един много висок, едно високо натоварване и то преди пандемията. Вече ние сме в 8 месеца от пандемията. Нашите данни показват, че трудът на 90% от обхванатите лекари и медицински сестри се характеризира с високо напрежение, висок темп на работа, постоянна концентрация, емоционално натоварване при контакт с пациенти и често работа в условията на недостиг от време. Висок е делът на здравните работници, които не се чувстват в безопасност на работното място, които биват упреквани от пациенти и техните семейства. Високи са нивата на стрес и умора, физическо и психично изтощение, основният компонент на бърнаут синдрома. Високите нива на стрес при малки групи са потвърдени и с физиологични изследвания като стрес хормони. Положителни аспекти тук са обаче подкрепата от колеги в трудни ситуации и случаи и автономност и възможности за повишаване на квалификацията при лекарите. Изследваните от нас, лекари и медицински сестри, пропуснах да кажа, че обхванали сме над 2700 лица, което е една представителна група, са много по-висок брой в сравнение с други професионални групи, проследявани от нас, и най-често оплакванията са от често умора, забравяне, болки в костите и мускулите, болки в гърба, тревожност, липса на настроение, проблеми с съня, виене на свят, болки в стомаха, главоболие, изтръпване на крайниците и други. На дата са 2542 случая. Можете да видите 935 лекари, 829 медицински сестри. Това е по данни на единия информационен портал. Че е около 4,2% от всички заразени. Много важно е да се вземат превантивни мерки, да се спазват противоепидемичните мерки, за да намалим разпространението на инфекцията, включително изразяването на медицински специалисти, тъй като така или иначе те са много претоварени. Искам да се спра на един въпрос относно професионалните заболявания. Според италианската статистика за компенсации на работниците, 19,4% от всички случаи на инфекция с SARS-CoV-2 са възникнали на работното място, което представлява 30% от изследваната популация в трудоспособна възраст 15 до 65 годишна възраст. Подчертава се, че при някои професионални дейности рискът от експозиция е много висок. Видяхте заразения брой на медицински специалисти от нас. Съгласно член 2 алинея 2 на наредбата за реда за съобщаване, регистриране и потвърждаване, обжалване и отчитане на професионалните заболявания, за професионална болест може да се признае и заболяване, не включено в списъка на професионалните болести, когато се установи, че то е причинено основно или пряко от обичайната трудова дейност на осигурения и е причинило временна неработоспособност, трайно намалена работоспособност или смърт на осигурения. Колко са подадените случаи към НОИ, не мога да кажа. Тук в Европейския съюз има малко различно възприемане по отношение на професионалните заболявания. Имаше поставени въпроси дали могаше да бъде признато за трудова злополука и искам да кажа, че в някои страни в Европейския съюз работещите в COVID-отделения, които се заразяват с COVID,
се приема, че се случва, че има трудова злополука, всички останали се разглеждат като професионални заболявания. В повечето европейски страни обаче COVID-19 се разглежда като професионално заболяване. И искам да поставя още един въпрос, защото много важно е нашите работещи да бъдат информирани относно рисковете на работното място. И тук използвам отново данни на Европейската агенция по безопасност и здраве при работа през 2019 година, проведено наличие на следните рискове на работното място. Данни, има ли телехимически вещества и биологични агенти на работното място? Можете да видите, че в България отговорът е 17,2%, един от най-низките във всички страни. И тук поставям въпроса за размисъл. Дали нашите работещи са по-малко експонирани или просто по-малко информирани за рисковете на работното място? И от всички специалисти в областта на безопасността и здравето при работа зависи да се промени това нещо, защото добрата превенция изисква и добра информираност на работещите. Има изключително много ресурси по този въпрос. На първо място на страницата на Министерство на здравеопазването, като заповеди и правилници инструкции, както и информация за граждани, на страницата на Националния център по заразни и паразитни болести, на единния информационен портал, също така на Националния център по обществено здраве и анализи, където имаме много информация относно работните места и превенция на риска на работните места. Една част от информацията беше качена още на 4 март, преди първите случаи на COVID, беше разпространена и между много от нашите партньори. И през цялото време се опитваме да добавяме нова информация, така че моля, посетете сайта, лесен е за посещение, има много информация. Насоките на Европейския съюз COVID-19 за връщане на работното място, адаптиране на работните места и защита на работещите са качени на страницата на Министерство на труда и социалната политика. А тук искам да обърна вниманието ви, че на страницата на Главна инспекция по труда са качени в превод добри международни практики в помощ на работодатели и работещи в извънредна ситуация, които са направени съвместно с фонд Условия на труд, така че те са също един много ценен ресурс. Има изключително много информация на страниците на районните здравни инспекции, на страниците на служби по трудова медицина, неправителствени организации и други. И в заключение мога да кажа, че увеличаващото се разпространение на COVID-19 у нас налага активни действия от всички участници на пазара на труда и стриктно спазване на противоепидемичните мерки, недопускане на струпване на работещи, спазване на дистанция, подобрена хигиена и дезинфекция, спазване на респираторен етикет, носене на маска, грижа за високорисковите и уязвими групи работещи, както и спазване на противоепидемичните мерки от всички граждани. Благодаря за вниманието ви.